Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще играем Among Us в Майнкрафт. Отскоро ще започнем да правим ето такива някакви странни експерименти с различни игри, така че ако искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че утре вечер от 18.00 са на жива Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Панда! Защо панда? Крава! Каква крава, бе? Не, бе, банка, не! Мани ги тези дълфини, бе! Пате, кой трубва, бе? Оставете го да играе с нас! Делфин. Да, усети делфина мога да е по-пад. Крррррр! Крррррр! Сериозно ли играем или не играем сериозно? Така, не знам. Но, добре дошли в Among Us Minecraft. Сега, имаме някакъв таск в сторич. Нямам идея дали е това запълненето за вода. Не, не е то. Емперора. Сука, блед, иди на... Така. Искам да кажа нещо, защото искам да го кажа сега преди да умра. Искам абсолютно всеки един да дойде с мен в Медбей. Добре. Еперора, вълтите еперора. Чакай, беше някакъв със Стив скин. Аз имам Медбей, Еперора беше. Стив беше с това. Прави кил, чакай, кил ли е станало? Да, кил стана. Майти, човека е мъртва! Всички елати с мен е в Медбей. Не, добре. Фокс, защо ти тече плюмка от устата? Не знам, моя гладен. По-скоро искам да... Сигурен ли си, че това е плюмка? Всички сме на FNBay. Какво ви казва, Ванка? Медбеяна, къде е? Викам, сигурен ли си, че това е плюмка? Да не е супол. Абе, може... Само и супол не е. Така. Аз имам тук, обаче не знам как да го... Тук някой го е направил. Добре, в електрикал. Ама айде да се мютнете само. Тук съм. Така. Добре, трябва да оправим тук проблемите. Ето така, свързваме. Този таск е готов. Имаме в сторич, пак ни връща. Монстъра, какво беше това? Единия, кой беше? Монстъра. Монстър единия. Другия е левърв. Аха, да. Защото фейлнаха дъбъл кил. Така, кой е репортваме? Монстъра, репорт про монстъра, Волтфа. Виж, за първе... Аз и Ванката се сканирахме, тъй че знаете... Ау, аз съм се лютнал ли? Как се пускат лайтове? Опитах се да спама лайтове. Не знам как става. Дърпаш ги в инвентар и цъкаш десен бутон. Абе, от инвентара ги извадих и направих към 10 различни лайт бутона. Слагаш ги просто в инвентаря, цъкаш десен бутон. Добре. Айде гонете монстъра, той тук що си призна, че и мимите отстрани. Здрасти, мими, ние сме на emergency. Здрасти. Отвайте монстъра. Айде, печелиме ли? Айде! Имаме две жени! Овце. Е, едната жена умря. Не, бе! Мют! Ама аз горе и тука, бе! Лютвайте се, аз горе още! Така, имам таск в електрикъл. Ух! Бързо натам. За предната победа не видях нито едно тяло, нито мен ме убиха, което е добре. Влизаме в електрикъл, това тук е ако саботажнат. Така, оправих го бързо. Тук ли имам... Къде имам? Или са се разместили сега? Ето тук. Добре. Направих ли го? Май да. Така и не разбрах. Имам друг таск в електрикъл. Ето тук. Какво трябва да направя? Трябва да го калибрирам. Чакайте малко. Ето така. Окей, трябва да му сложа желязо, за да може тока да мине по него. Окей. Сега, имаме таск в О2. Дядо Коледа! Не ме убивай, дядо Коледа! Ще мина от сам за О2-то.
Минаваме през Upper Engine-а. Тяло не съм откривал. Виждане е доста голям обаче на крилмейтовете, ако тока не бъде спрям. Така и успешно идвам в О2. Тук нямам таск, тук нямам таск. Ето тук. О! Репортнаха тяло. Оп, къде? Така, тялото е на Шорти. Върв го е репортнал. Къде е тялото? Да. Ма? Ма? Ама тялото къде е? Където са камерите? Аз стоя в агълчето и се гледам камерите от там и тя просто убива някой и седи пред вентата и как се вентва? Окей. Излиза ти! Като застанеш на вента ти излиза! Не ми излиза! Тройката. Сойката и Иванката ме видяха как се скамвам. Фокса ми е малко с... Добре, другия най-вероятно е Фокса. Да, съм окей. Добре, дайте... Дайте Волт. Муа. Аха. Аз Волтнем вече. Аз... Чакай. А, ето. Аз съм ехал на отбора. Преди да ме еджекне напълно монстъра. Значи е Фокса друг. Аааа! Волтнел последен. Добре. Така, давайте, момци. В кафетирия. Тук най-вероятно това. Не. На мен е поради някаква причина ми е бъгнало и не ми показва... По принцип трябва да има едни светлинки, които да подсказват дали този таск е направен или не. Само че на мен ми е бъгнало. Така, отиваме да оправим светлините. Селе, оп, браво, някой ги оправи. Имаме таск в О2. Пак ли там? Я чайте им друга декъде имаме. О2. А, сторич издигна нещо. Сторич О2. Окей. Тук да пълним вода, може би? Не, не е за водата. Да изхвърлим буклука. Няма. Няма. Ей, там има нещо. Я да го видим. Не и това. Upper Engine пък сега. Проблема е, че този таз, който аз го имам, го има и някой друг. И той ако го направи, на мен след това не става. Така че трябва да бъда бърз. Оп, ей! Окей. Къде? Значи, видях кой излиза от... О2, видях кой излиза от О2, обаче не помня кой беше. Чакай, къде е тялото? Да, Фокс. Чакай, къде е тялото? Чакай малко. Имаш още някой там. Кой е мъртъв? Кой е тяло намери? Бях аз там. Аз го намерих и аз бях там. Не, не ти. Имаше някой, който се махнал там. И аз също се махнах. Буквално ги оставих тях двамата, аз се махнах и след което и той има и там. Аз се разменех с Терейка по пътя. Чакай. Терейка беше в сторич. Чакай, кое тяло намери? Бяха двама човека, ама не си помням скина. Беше нещо червено и не беше Васил. Трима са умряли, муа, монстър. Проблема е, че не виждам... Не! Мимия, изгорихме Шорти, умрял, монстър е мъртъв. Чакай малко, Върв, ти ли намери тялото? Мислете малко! Чакай, кой каза, че намери тялото? Сойка. Окей, не пишете! Не знам какъв е скина на Върв и не мога да го видя. Мислете! Гласувайте просто! Аз вотвам за Emperor, защото мисля, че той се маха шотом. Чакай. Shadow, къде си сега? Аз ли? Аз съм на Upper Engine. Upper Engine. Добре, не. Не е Shadow Hex със сигурност, защото го видях там. Терика също не е. Вижте, значи остават Ванката, Emperor. Ванката сега стоя АФК. Ванката стоя АФК. Аз после Shadow Fox-а. Аз мисля за Emperor, защото той си е махал шотно. Никога като съм си махал, аз дори не знам къде е кило. Аз не знам къде е кило. Emperor-а герочето е все едно се напушил от толкова червени очи има, че... И аз си дигни главата! Оле, колко са ти червени очи! Като Ризо! Я ми го... Защо се случило? Искам да се видя. Махни си очилата. Не мога да... Защо се случило? Оле! А, не! Защо водтах ти Фокса? Upper Engine. Не ми правете таска на пър! Ей, сега някой ще го направи, нали? Къде е? Това е някъде отгоре сигурно. Искам аз да го направя. Не, имам още няколко таска. Upper Engine. А, ето го.
Добре, аз ще го направя. Само да не ме убият. Така. Оп. Оставете ме! Чакай, къде е тялото? Бате, къде е тялото? Фокс пред мене губи, няма какво да казвам. Аз? Okay. Един от двамата, защото аз вирва и... Чакай. Искам да ви кажа нещо. Нали помните, бяхме 4 или 5 в Upper Engine, аз се махнах и отидох към Medbay. Защото там е вярно, ти си седеше пред мене точно, точно пред мене си седеше. Окей, Трек или някой от вас, които... И видях как него, кликаш на него и той става на труп и си тръгваш. Предавам вот на мен, първо Фокс, а после Сойка. Клика на някой, той става труп. Нали знаете, че тоя рунд, който кликнете, ако кликнете грешния, губите. Няма да изгубиме. Не бой се, Фокс! Ама мене ме видяхте как се махам, тъй че сте идиоти. Не, те видяхме, ние бяхме тримата в Upper Engine. Еми, ще изгубите. Добре, Фокс. Айде! Сита победа! Пускам! И пак не съм... Така. Имам в кафетирия. Тук някъде. Предполагам това. Даунлоуда, между другото, е много готин. Надявам се да ми се падне, за да го видите. Не, това не работи. Мют. Медбей. Предполагам имам скан там. Така, да видим. А, те се сканират вече. Security. Паднаха светлините. Някой някъде убил 100%. Така. Ето тук. Това да го оправя набързо. И да оправим светлините. Половината таскове са горе-долу готови. Защо никой не ги оправя? Чакайте. Ох, мале, толкова е тъмно, че... Кой ме саботира, бе? Ей! Ей! Да не си посмял! В реактор. О2, окей, отиваме към О2. Труп още не съм открил, искам аз да репортна. Репорт бутона свети по много як начин. Така. Тук има вентове... Камерите, не знам дали някой ползва... А, тяло, ето! Така. Открих Фокса до О2-то и последно видях Терейка и още един беше с мен на Security. Аз минах отдолу, никой не съм видял да минава от долната част. И... Аз минах през кафетерия, бях първо на Медбей с... Кой беше? С Шортито. Между другото, може да си включите картата, ако не сте цъкнали тъй, да си гледате докато говорим. Аз по принцип ще потвърда, че бяха в Медбей, защото минах оттам и ги видях. Да, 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 и аз видях един се сканираше. Така. Да, да, един се сканираше. После минах до това, отидохме на Electrical с Васето, не знам, защо тролеше Lights. Не, ти тролеш, аз това казвам клипа, що ми ги саботажваш? Не, ти, какво ти ги саботажваш? Просто седа отстрани и го гледам как ги цъка сам. Тялото е между... Спрете да цъкате бутоните! Тихо само! Тялото е между О2 и Weapons. Аз имах таз в О2 и намерих тяло да лежи там на Фокса. О2? Да. Не знам къде бях през цялото време, аз си опих. Единствено, не, Мимито беше в Медбей в началото. Аз с Мимито бях накрая по принцип. Ама кога Медбей не? Аз като отидох със Сойката, нямаше никой друг освен Медбей. Аз Шорти и Мимито. Кой натиска бутоните? Не знам, Мими, аз не го издържам вече. Кой троли, бе? Аз не ги... Никой не троли, автоматично са направили. Монстър, брат. Да, монстър, дете не мърда. Ей, Фокса! Ей, лисица умрява! Това дукчино ни саботира тука. Добре, ами... Може би ще скипнем, аз нямам никаква информация. Айде. Значи, чакайте, може по въпроса на изключване, така. Васил, Терейк, кои други бяхте? Бяхме Сойка, Вирс и още някой беше на Security. На Security? Сойка, Вирс, значи може би Муа. Аля. Имаше двама гласували за монстъра. Мм.
Отивам към ответо. Имаме време. Имаме време да ги направим тасковете и разпечелим. Кулдауна им е 30 секунди. Така. Приятел, аз имам таск тука. Аре да се разкараш, че ми пречиш на таска. Така. Той го е направил. Мали! Чакайте, че ще гръмна сървъра, така наспамих за таскове. Кой беше там? Вирв, ти ли беше с мене? Кой беше там последно? Къде? Точно на навигейшън аз бях за тебе. Аз съм сторич в момента, така че... Аз съм сторич. Кой е в реактор с мен? Аз. Добре. Значи Сойка... Вирв, помниш ли кой беше там? Ти, нали ти тръгна надолу? Аз се обърках това реактор, брат. Не знам как... Тялото на навигация ли е? Ми относи се, да, на навигейшъна. Обаче кой влезе с Емперора, леле? Вижте, не дейте с бутоните. Фокса па. Не го натискам аз този път. Добре, другия. Брат! Кой беше? Слойката май беше! Някой влезе, ма не помня кой беше. Аз бях на ответо! Пише ми! Кой беше с мен в сторич? Значи на ответо! Аз бях с тебе. На от... Ти кой си? Шортите. Но двето ми пише, че имам таск, обаче не иска да се включи. Някой беше що? Там. Нали ти казвам, някой вече го направил. Някога вече го направил, да. Точно! И тръгнах нагоре, тръгнах да тръгвам към сторич, че там ми пише, че имам. И така, и репортнахте тялото. И това... Човека ти беше на отве, когато репорта. Аз те видях. Не бях на отве, бях в кафетирия вече. Какво да кихваме хора, беше на отве тогава, беше червен. Вижте колко малко таско има, за какво да кихваме. Да, между другото има два таска, да, дайте да не ски, дайте да не кихваме. Макар че мога да умрем. Добре, дано да ги направим. Аз кипчам там един. Това според мен беше селф репорт. Ескип. Не беше. Малко трудно да е селф. Аз го видях. Що пише, че някой гласува за мен? Реактор. Той май само това последния таск. Някой трябва да го направи май и приключваме. Ами, не ме убивай. А че бе, реактор е сам. Някой друг ще го направи. Ей, тука е, да. Изчезна. Монстъра и... Терейка! Защо си пипал тасковете? Много са малко. Да, тасковете са малко. Ние ги направихме за нула време. Нито веднъж не се паднах импостър, на тестовете се паднах и направо ги размазах, но уви когато снимах, не стана, но пък на мен ми хареса. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!